Намираме се на границата на три държави – Италия, Австрия, Словения и съвсем близо е дори четвърта – Швейцария. Това ми напомня за силата на трансграничните проекти. Трансграничното сътрудничество, споделяне на добри практики, опознаване на регионите, културата, историята, традициите, околната среда и всичко ценно, което хората имат да споделят, живеейки просто на километри един от друг, макар и в различни държави. Ние в България можем да си сътрудничим с всички държави, които са около нас, с Румъния, Сърбия, Македония, Гърция, Турция, с всички, включително транснационално, през границата, с целия Европейски съюз. Подберете партньори, които имат интереси сходни с вашите. В партньорството трябва да имаме пренос на идеи, на ноу-хау и добри практики от партньори, които са от по-развити държави, към партньори от държави, които имат по-малко практика. Ако случайно желаете да включите държави, които са извън Европейския съюз, тогава те трябва да имат принос към партньорството, а не обратно. Подбирайте държави, които не са с общи граници, когато правите транснационални проекти, за да може да има по-голямо разпространение на опита на територията на Европа. Трябва да всички партньори да са взаимно свързани и както да получават помощ от други партньори, така и да дават, т.е. да са обединени от една обща цел. Много често се случва така, че в проектите един или два партньора поемат по-голямата тежест и по-големият бюджет и много други партньори се явяват фигуранти. Повярвайте ми, за оценителите това е изключително прозрачно и недобре. Затова, ако желаете да имате силен, успешен проект с транснационални партньорства, намерете силни партньори, балансирайте бюджета, за да има за всеки го по нещо и всеки да има ясна роля в партньорство. Най-добрият начин да разберете какво ще е бъдещето ви е да го сътворите сами. Предаването Имам идея на TV1, което стартира на 1 октомври, ще ви запознае с европейското финансиране от А до Я. В България липсва национална стратегия за усвояването на 16 милиарда евро, които ни отпускат европейските фондове. Усвояваме само много малка част от тях, а другата връщаме без да сме използвали. Ние искаме да ви разкрием пътя на безвъзмездните европейски пари до всеки гражданин, всяка фирма, всяка институция и всяка организация. Да узнаете какво, къде, кога и как да направите, за да финансирате вашите идеи. Да разберете колко можете да поискате и да обосновете това така, че средствата да бъдат отпуснати точно на вас. Кралицата на проектите Таня Илиева твърди, че всеки, който умее да чете, пише и смята, може да се научи да печели проекти. Като водеща на предаването Имам идея, тя е поканила майсторите на европейското финансиране в студиото на TV1. На разбираем език, с много практически съвети и уроци, вие ще откриете безкрайни възможности за превръщане на вашите мечти в реалност. Бъдете с нас от 1 октомври, за да изградите едно невероятно бъдеще за вас, за вашите близки, за всички българи.